Здравейте, приятели и гости на канала. Отново дойде време за поредното гръцко приключение. След емоциите последния излет, надявам се този път да надградим и да имаме по-добри резултати. Но дали ще се случи, предстои да разберем. Приятно гледане! Скърцат аванси. Да бе, така се прави. Розово, като за момченце. Един набия, откачи се, друг удари. Общо взето имач. Ма съвсем леко скитката, ти как го джигваш, съвсем леко го чукай, съвсем леко. Откачи се. Два един след друг се откачих и третия се закачи. Ето го момчето. Поредния сафрит. Стига да го извадим успешно. Се опитва да се дърпа даже. Това е перк. Валката ги пере, гол след гол. Много приятно. Поредния удар. Лошо, че са гадови, се опитват да влезат в камъните. И като ги напънеш и се откачат. Малко по-дребничко. Назад на тройка. Още един юнак на спиджик. Ти на късо ги дърпаш. А ние се мъчим от дъното. Поредния юнак на сискоката. И моя нещо се опитва се дърпа, но и откачих го. Дали не ти прави намеци? Накарали ме да се къпаме и почвам да се замислям. За сега издръжвам. За да не стива банята, тук се зваляха вече.
Айде сега да пестиме вода, така ли? Ще едно момченце. Сушите да ги охлаждат, не ги замразяват. Карат изходивани камиони си таки да староотворени. Да, с лед. Пати как ги бадише вода. Пацо да го увековечиме, моля ти се. Направо ще един юнак. Защо се опитва да се дърпа? Поредния се опитва. То са ще заври водата, чуеш. Тия малките не случайно са тук. Обаче са добри като размер. Добри са на размер, каза. За малко. Безобразно много са пред. За колко? 3 часа? 3 човека. Качихме. Да видим, това беше излезен и се откачи. За разлика от черноморския, това си е поедър. Готово. И втория се откачи. Трети няма да има. Заши се момчето, да видим само дали се откачи. Е набрал инерция и се откачи на финал. По-малки. То има и по-малки, не са само едри. Може да не се закачи. Четвърти удар се закачи. Ето, цяла Гърция в момента врият сафрит. Цяла Гърция врият сафрит в момента. Да, наистина, от всякъде ще е така. го качва хората, ама ние отне закачим. Айде са претенция. Ще един хубавец. Откачих. Нищо не? Давай. Право, пате. Внимавай само. Тежко, а? Някой от дъмните гадове си докато. Нищо, само спокойно, ще излезе.
Моя се откачи. Много ниско ти държи. Да видим какво. Риба е. Съфрит. Та камерата е пусната, може да темата да не я коментираме. Горе-долу 4 часа. Обичай тук има още съфрит нагоре. Ще ме вземе горе високо. Но е по-древен, не се допълни. А това да не са във врати? Не, кефали са. Валката. Я дигни ги, че нещо ме заслепя. Към това. Стана ли? Два юнака наведнъж. Това не знам дали да ги снимам, всеко хвърляне е риба. И пацко с риба. Слезнаха надолу. Това е нестандартно закачен. Обаче дойдоха по-наблизо. Преди ми взимаха на върха на кастинга, сега на средна дистанция. И сравнително високо. И то по едрите. Какво стана? То се наби, нека изкараме. Откачи се. Видя ли това изпълнение? Да. Обаче е голем кеф. Взимат горе високо. И са хубави, не са древни. Това как напъва. Обаче тия най-едрите ги не. Баш кукалите. Будат цени се вече. Дали не сложа на 15? Със сигурност тия не са много древни. Помня този какъв е бесен, не иска да дойде насам. Хоп.
бърз твич на повърхността. Така не го чакаш да потува джига. Да си ги дърпаш. Горе са по-дребните, така е. С така... не е древен, добре си е, защо? Виж. Стандартен. Как хубаво се фаща? Класически. Земена пропада. Още вънка. Има втора челюст, дето... На морените? Да. Бе, гадно хапат, тия са гадни и риби. Много големи зъби. И са от тия, дето налитат, смисъл атакуват. Да. Капе като куче. Именно. Обаче момчета горе високо взимат. Като му дадеш инерция, нека е тук, ама не мога да видим къде. Добре, спасихме го. Некой просто си се дърпа. Направи 50 грама вейт. С грама? Да си преси 4 грама. Има варианти. Тук има всичко. Нещо високо ли е, нали? Нещо широко е тук се белна, ама това е... не е твоето. Кефали, нали? На повърхността е вече. Сафрит. За газе. Настрани върви. За корема. Знаех си, че не трябва да се обръща, ама... Виж, пак нема, ай го ударим. Нема и се разкачат, виж, дойдат явно рибета. До тук 2 пъти ме чука и не се закача. Оп, 3-ти път не се закачи. Бързо ли ги водим, бавно ли, не знам. Не е правилно, бързо или бавно. Да, това се чудим, кое е. Чудим се къде не става. Или са дребни. Има нещо, но какво не се знае. След това контактите с валката не ти се отразяват добре, нещо само за газа ги лъж.
той ми обяснява как двама плували. Един се стекнал, другия ми казва, плувай, не е риба. Идват от дълбоко и се държат по-странно и се опитат да се набият в камъните. Дигай пръчката високо и... Виж, тъмно, розовото си гори. Виждат го. Где три шанс да фанем още много? Имаш шанс за последно. Приятели, поредна вечер. Безсмислено да се коментира. И аз фанах една. Паска с поредно. Месарите са тук. Част от успешната примамка, бяла зебра. Кажи, че не се виж джер. Производително без значение. Важно е бяла зебра и добра холограма. Здравейте, приятели! Време е да приключи поредния риболовен излет в Гърция. Както виждате и зад мен, времето тотално се скъпва в последните дни. Съответно и риболова. Както е видно от видеото, обаче направихме добър риболов. Имаше емоции, спуснати риби, добър улов естествено. В момента в Гърция е пълно със сафрит. Имахме късмета, попаднаме на сравнително едър такъв. Успешните примамки. 20 грама джикове, основно бяла зебра и предпочитаха куки с оперени. За сега от мен толкова. До нови срещи